Несебър е най-богатата община в България, но се оказва с един от най-сериозните проблеми. В морския град постоянно живеят около 12 000 души, а липсва денонощна аптека. Такава трудно може да се намери дори през летния сезон. Проблем е минуто, с което в болно дете отивам дръмните къща. Проблем е. Иначе за училище нямам думи да кажа за парковете, детските, но аптека би могло да има. Просто викам и бърза помощ, ако се случи нещо. Проблем е сигурно. Местни жители решават да поставят аптечка в денонощният магазин в центъра на Несебър. Така при нужда могат да бъдат намерени лекарства от първа необходимост. Моята приятелка има мигрена и след една нощ търсене на хапчета решихме, че трябва да се направи нещо, защото наистина няма откъде да се вземе. Хапче за глава, за корем, хапчета от първа необходимост. Изготвихме рецепта с помощта на фармацевт. На всеки му се е случило нощно време да няма откъде да скупи каквито да е лекарства и ние сме денонощен магазин, затова че съгласихме. Лекарствата не се продават. Идеята е взаимопомощ. След като вземем даден медикамент, на следващия ден той трябва да се възстанови.